Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще цъкаме мини-игри. Преди да започнем, ако искате още на тях, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Ау! Освен това, може да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZONE.BG. И да не забравите, че днес от 16.00 съм наживо във Facebook страницата ми, където ще цъкаме само ролплей. Точно така, най-вероятно 8 часа ще играем само ролплей, защото имаме доста да се развиваме. Линк към Facebook страницата ми може да откриете долу в описанието, така че идвайте и да се забавляваме. А сега, приятно гледане! Очила ли си сложи, бе? Очила ли си сложи? Очила ли съм си сложил? Диман, дракваме се! Въй, човек! Умогнете ми! Полетим! Да си не си да се предем, трябва да ме пазиш на циклона. Пази ме няколко рунда, моля ти се. Зелено! Съм сам. Пич, няма да те бутам, искам мир, няма да те бутам, защото с твоето... Котсто го мандръсаха там, тежко! Къде? Кот се здравей. Дай да се пази, моля те, кой се пази ме. За теб съм точно. Може да ти си с Бриджър ли, бе, бате? Де си да те бутнем, бе? Дори не знаеш, че е супер кола и си викам, избрай сме. Опа, шорте! Чакам. Здравей, Жокерче. Би. Емпераре, видяхте. Емпераре, трябваше да го бъстеш котсто, много ще ми стане кеф. Не, аз да бусна този зад него, ама. Така, брат, абсолютно емпераре, но а той кот се случи, ще ме да стои. Василе, идвам при теб. Точно монстра го взе. Оцелях някакси, не знам. Умри, бе! Преди да разберете какво ще се случи в тази ситуация, искам да благодаря на днешните спонсори на това видео, а именно World of Warships. Играта е напълно безплатна и ако се регистрирате и я свалите от линка долу в описанието, ще получите награди на стойност до 25 евро. Също така, ако влизате всеки ден, ще получавате награди, които ще стават все по-готини и готини. И хора, наградите, които ще получите са 200 дублона, 2 кораба, Saint Louis и някакъв друг кораб, премиум шип, не знам какво трябва да е, Endem. Едва го казвам, дори. Познавате монстъра, стане ли дума за бонус и той никога не греши. Да. И освен това, хора, получавате 2 милиона 500 хиляди кредита, които в World of Warships са доста голяма печалба, тъй като съм фармил такива игри и това нещо е болезнено. И има 7 дена премиум като бонус, които... Ако я ги използвате веднага, ще изтекат. Така че теглете играта и 7 дена на ноу лайф. Мале, как се засилих. Изпратих самолет, разузнавач. Кой ме стреля? Еми, ето този, с подводницата и тези неща, които виждам във водата в момента, които се виждат с пропелерата. Няма значение дали са отворени. Чакай, стрелям го! Оцелих го! Почти го убих! За да му набиеш по-критични поражения. В смисъл, ако му удръж, там е най-бронираната част на формата. Ето, размазахме го. Добре. Убий го! Мачкай! Айде! Нямаше да взема толкова пари, ако нямах премиум, така че възползвайте се от тези 7 дни, които получавате. Също не само пари, но и точки за умения. Те са дори по-важни от парите в някои случаи. Сега да продължаваме с GTA. Умри, бе! Някак съм хубав. Yes! Убий го! Много добре. Опа! Усейкали, добре, ще запомня, май. Дано. Ух! Сложи си друга снимка, брат. Така няма как. И всеки стрим го пиши, това е вариант. Зелено. Коце не! Ще те шивам! Симфам. Каква е концепцията, Нигор? Друг път ще разкажа. Мали монстра, какво го направиха? Пак ли Сигур, Василе? Да, бе. Депати. Що? 69 диращи. Ето това е. Розово. То може да бъде сам Някой май умря. Не бързай, защото си автомобил. Коце! Буз! Не, защо си с бананен автомобил, те питам. А, мишото е готин. Банана. Ангел реве. И направихте сам. Дяло. Преди не успях, но този път ще успея! Ами... И двамата, бате! Означава реве. О! Не, Коцио! Добре, първо бил. Е, първе. Да, ти си. Осъзнавате ли, че останахме почти само наши хора без един? Умрете, бе. Ох. Ами аз убих трима!
Ясно бих трима. Пре, айде, монстре, айде! О, не! Помост! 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 Червено. Бутай! Браво, монстре! Браво, монстре! Монстре, как го бутна? Са нямам буст обаче. Нищо, нищо, нищо! Коцко! Мизерник! Захато зе. Аз мисля, че всички знам! Мисля, че всички знам кой е най-лесен! Мисля, че всички знам кой е най-лесен! Не, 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 не! Черно! Намериш! Оооо! Мачкай! Защо не казваш, че го имаш? Изсъхни! Е, това е! Как видях емперъра, само че засилва и аутплейнах? Аз имам курасанчия, което ме чака да хапна след малко, така че да. Месо, брат! Месо! Какви круасани? Круасана, ама не сте вън да изсотия от пекарните. Няма значение. Вътре с, с масло, кашкавал и масло. Браво. Масло, кашкавал и масло. Месо, кашкавал и масло. Айде! Летя, летя, разбира се. Ти ли полетя така, бе? Да, кой друг. Чакай, защо всички ме удариха от полупор? Чакай, аз ще си намеря някаква групичка от моят двор, която да следвам. Да мога да ми помогна това, като ти спадна в преда. Зелено, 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 зелено. Не, я ме уби! Не, бе. Защо, бе? Искай ме как е ти от твоя отбор. А, това беше ти пред мен. Те ме ли това бе? Аз бях. Добре. Мъкни, моля те мъкни просто. Моля те мъкни. Хареса ми, хареса ми. Не ми припомни, защото мога да го забавя, повярвай ми. Оооо! Тука нашите тежко ви стумнихме. Човек, буквално вие всички умряхте и ангел би някой от вашите. Това ми хареса. Няма как да се го убил, аз просто падна под някой от вашите, брат. Падай. Тръгвай си. Айде! Защо не убихте останалите нашите, не мога да разбера само. Опа, съжалявам. Розово. Така, опа, опа, остана само тотали нуба. Аз мога да се жертвам за него. Семи, това важно е да спечелим. Между другото хора... Коци ти ли? Добре, давай коцио. Давай коцинка, изяж го. Да, брат, по-да го изяхам, те наши мен блъскат. Оранжево. Давай! Браво, коце! Браво, коце! Удри! Здрасти, Христо. Добре, това съм го печелил, когато не знаеха да играят. Когато се научиха да го играят, стана трудно. Гейминг се казва. Бомбърмена съм го печелил. Ето, всички сме печелили бомбърмен, то не е трудно. Абе, мани ти, помниш какво стана последния път? Е, да разбира се, ако... Бри, аз съм печелил стана, сняк... Монстра много обича да тролва хората по принцип. Не, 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 аз тогава не знаех, че... Аз си мисля, че които оцелят последните печелят. Е, по принцип е така, да. Не мисля, че сме отбор. Аха. Не, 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 не знаеш. Някакъв за какво се опитва да ме босне сега, брат? Но отварят кеди да правят същото, което не знам, аз просто знам, че трябва да кажа. Монстра го правеше това нещо. А, добре, бомбърмена явно не знае, че може да спами бомбички, така че това е добре за нас. Спами, спами. Спами ли? Падна една бомба точно върху мене. Оле ли, всичките бомби падат при мене. Я? Колко най-дълъг скок ще направим? 125. Мисля, че си е харесал един и докато не го убие, няма да спре. Не! То преди така трябва. Кресси тия бомби, бе, не ги виждам. Оле ли, ей там. Убих возилата без да искам, извинявай. Почва да чупи мапа доста стабилно. Тука го е накълцал направо. Добре, минавам нататъка. Между другото, не, може да скачиш винаги. Ух, това бяло обаче много пречи. Съветвам те, който се да караш на зеленото за сега. На зелената? На втория ред. Okay. Няма защо много хора, които да те бутат и не пуска никъде бомби там. Okay. Митю Балкански! Чувам ги бомбите зад мене някъде. Само да не стрим, да не стрим снайпни да не ни чуе. Мартине, защо бе? Мини отдолу. Топа се опита да ме блъсне. И съхни. И тука като гледам има хора, които карат зад мен, добре, не ме блъснаха. Пуска ги на тези тук и те падат надолу, окей. Качвам се горе. Аз съм за чорта. Аз съм за двусе. Станислави, здравей! Здравей, монстре! Хело. Ей го, Янгел. Стой си тука, стой си тука. Ей, всички сме тук, той сега ще ни забележи. Сега ще тръгна да ни боцка. Здравей, Коцио.
Айде, не би, бе! Айде, всички сме заедно. Кой ще падне първи? Шадо, айде. Е, Мартин го почне, айде ние. Бегите, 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 бегите! Бата, как мога да напишеш Петър с петица, бе, брат? Какво ти е? Български, бе, български. Някой в чата е написал, че е монстъра, има чувство, че се казва Петър, бата с петица. Бомба до мене. The fuck. О, това гръмна много близо. Ай, опа, извинявай. Брат, докъде стига? Бомба! Бомба! Хало! Още бомби! Те след коцака, бързо, коцака, бързо кара, давайте и си вие. Добре, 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 разкара се, разкара се, разкара се. Не се разкара, след коцака и мене! Коци! О, че се тук, че ес! Не! Той умря, май! Пич, кво не е наред с тебе, бе? Чш, ало, ходиш на психиатрия, моля ти се. Аз ще е толкова хубаво, ако не стреляше по коцака и не ме уби мен. Гледай го, бе! Минус 10 IQ, какво да кажа? 10 човека, една минута. За момента е спокойно. Така. Охо, идва насам май. Да, определено идва насам. Почвам да бягам. Те бомбите как ги пуска, лети ли? Да, той е отгоре над мапа по някакъв начин, не знам. Тук има доста свободно пространство. Много е свободното пространство, толкова е много. Той умря. Предполагам, сега ще фокусира мен. Защото беше наблизо, не знам. То май спря. А, пуска ето натам. Това е мое. Добре. Фокусирал си е този отдолу. Има един, който се крие по това. Умря. Умря. Лесни по принцип. Тихо! Ангеле, ти ли се криеш, бе, жена? Умря! Виж го, виж го, бе! Мишо се ядоса. Мишо как се ядоса. Бате! Еми, Христо, хората си тръгнаха. Аз имам идея. Аз имам идея. Ето натам. Не, чакай, друга идея. 20 секунди! Майка ти, бомбаре. Монстре. Еми, той май се отказа. Ау! Беги! 3, 2, 1... Уууу! Мачкай! На ко съм бях, ама... Еее, къв е толкова смет, бе? Ай, тия двамата трова, ей, чш! Чичковци! Ще дадете репорти. Софт, става хард. Гледай го, бе, брат, бе! Плешо! Ай, умирай! Трашка! GG! Нещо! Опа, шорти! Няма нищо. Опа, скъсяваме от тука. Зад мене! Айде, прешо. Прешив ти. Дам се! Ох, дайте ми бомбата, моля ви се, за да му я дам на тоя и да си ходи. Айде, тръгвай си! Плохо. Помогнах ти, брат. Ти. Бегай след нас себе, шорти! Топа се съм уби! Бегам, не видиш? Ем първа! Чао, шорти! Не знам как си, шорти. Да, сбягай! Внимавайте! О, Василе, здравей! Здравей, ангеле! Ще те предпазвам. Не, не можеш да ме предпазваш. Виж го, бе! Зад мене! Без това нямаше. А, докотна ти не ти даде бомбата, моля. Не да ли? На Лафил. Да, защото той тък му беше взел. Ох! Е, Дан се замина. Да, подарихме на това. Не! Айде, Ангел замина. Айде, Ангел. Бегай, бе! Хе-хе-хе! Айде имаш 5 часа да тъпата GTA. Колко си предвидим? Ай, чао. Ей, човек, това беше непредвидено. Бум!
А, мерси, балък! Хе-хе, блъскайте ме още! Кай ми как да не съм предвидим. Не бе! Сак. Ангеле! А, виж, Василе, пребахме ги много жестоко. Да! От мека дърст! Василе, пребахме ги толкова много. Майко! You got ya baited. Bait? Бегай, шорти! Бегай! Айде! Отмъкнаме. Грасия, Ларц, ей. Как спиш в Инстаграм? Долу в така, GG. Умират. Чао. Айде да ме таргетваш, мерси. Колата ми. То пич идва за мен. О! Майко. Това разбинах. Така, добре. Бегай, изчезви от мене, бе. Моля те не на мен. Ела. Сам ли съм? Да. Аз да. Съм убих. По много гаден начин съм убих. Гери, какви са балъци, бе! Ама не, върсилвате... Брат, да, тук е така. Изи. Е, бати тъпата игра, бате! Много тъпа, да. Док, сега ти има нега... Бате, направих ви диви и щастливи! Ами хора, до тук ще приключвам с днешният епизод, надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме видите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път!